Аз съм Виктория и в тази медитация ще се потопим в една лична паралелна реалност, която всеки от вас може да създаде в настоящия момент. А сега да започваме това пътуване. Можеш да затвориш очи, ако това е твой личен метод за пътуване. Но можеш и просто да седнеш, ако така ти е по-удобно. Сега най-добре е да затвориш очи и да направиш 3 вдишвания и 3 издишвания. Обърни погледа си навътре към своята вътрешна паралелна реалност. Може да видиш плаж, джунгла или дори необятното звездно пространство. Сега, каквото и да си представяш, бъди там в мига. Без да се стремиш към резултати, без цели, просто бъди там. Сега тялото ти поема формата на гъба, която поема всичките емоции и преживявания от този вътрешен свят. Не се стреми да отблъскваш нищо. Поеми всичко. Не го отхвърляй. Ако си се сетил за нещо, което не ти харесва, просто започни да дишаш. Бавно и спокойно. Усети мига, наслади се, празнувай го. Сега виж образа. Дали е остров, дали е джунгла или космоса. Бъди там. Цялото е твое, само и единствено твое сега. Виж далечината. Приближава се едно същество. Представи си го. Как изглежда, как се движи. Но както и да си го представяш, като ангел, като наземен обитател или просто като човек, то ти мисли само доброто. Виж го, той е още по-близо. Вече можеш да видиш лицето му, ако има такова, или образа. То вече е до теб. Точно на една крачка. Или дори още по-близо. Питай го дали има нещо да ти каже. Може да е нещо, от което се нуждаеш,
може да е новина или просто малко тишина. Тишината е вид разговор. Слушай се в чувствата, които се пораждат от тази среща. Чувствата са вид думи, макар и без глас. Остани известно време там, с него или нея. Бъди тук и сега. Наслади се, докато слушаш звуците от външния свят. Сега ще имаш малко време да прекараш това същество, което е там за теб. Когато искаш, можеш да се върнеш на това усещане. Едно. Сливаш се с вътрешния си свят. 2. Синхронизацията между твоя и външния свят са на лице. 3. Ти запомняш това преживяване. 4. Вече си по-стабилен и уравновесен. Каквото и да се случва. 5. Промяната се случва. 6. Продължи така. 7. Чувстваш се добре. 8. Знаеш, че можеш да се върнеш, когато поискаш. 9. Времето с това същество е вечно, въпреки че сега трябва да се върнеш в настоящия момент. 10. Ако искаш, можеш да отвориш очи или първо да се раздвижиш. Бъди нежен със себе си и се наслаждавай винаги на мига. Как ти се стори? Какво си представи? Как изглеждаше той или тя? Абонирай се с камбанка и ми сподели. Не забравяй да харесаш видеото.